Не виждаш нищо. Единственото, което усещаш и виждаш в живота си, и пред теб е тъмнина. Опитваш се да запълниш празнотите в живота си, но сякаш ти самия си празен. Опитваш се да събереш чупените парчета от живота си, но сякаш ти самия си счупен. И си казваш: невъзможно е. Невъзможно е да се събера. Невъзможно е да се изправя и да продължа. Нека ти разкажа за един, който е готов да влезе в тъмнината, която се намираш. Нека ти разкажа за един, който взема счупеното и го прави цяло. Един, който може да върне смисъла в живота ти. За един, който дава надежда за безнадежните. Този, който повдига падналия и прави цял счупения. Неговото име е Исус. И ако Той направи всичко това за мен, може да го направи и за теб. Може да го направи и за теб. В тъмнината чух гласът Исус. Носещ ми, прогонвайки моя страх. Вдъхна в мен причини да продължа. Затова те хваля днес, Исус. В присъствието ти аз съм цял. Вярвам ти с душата си. Изправи ме ти на крака и каза ми: върви напред. Свят Исусе, ти спаси живота ми, подаде ми ръката си, даде смисъл в живота ми. Свят Исусе, светлина в живота ми, няма друг като теб, Исус. Правиш път сред морето дори, няма нищо невъзможно за теб. Оставаш верен, когато никой друг не е. За това ще хваля те. Присъствието ти аз съм цял. Вярвам ти с душата си. Изправи ме ти на крака и каза ми: върви напред. Свят Исусе,